Светът идва към теб точно такъв, какъвто излиза от теб. Днес обаче ще погледнем цялата тази наука за вибрациите, за която с теб толкова много си говорим, от една нова и различна перспектива. От гледна точка на парите, от гледна точка на финансовата енергия. Една тема, която толкова много притеснява и смущава повечето хора. И така. Прекрасно и слънчево същество. Днес имам една фантастична новина за теб. Така че направи си любимото ти чайче или кафенце. Добре дошъл си на моя YouTube канал, от която и точка на света да се намираш и откъдето и да идваш. Започваме, защото вярвам, че с днешната ни тема и с новината, която имам да ти споделя, ще ти бъда безкрайно, безкрайно полезна това, което винаги, винаги искам за теб и за нас. И така, парите и науката за вибрациите. Един от най-ключовите моменти, в който бих могла да направя именно тази тема. Защото виждам едно крайно нездраво отношение към парите. От една страна има една голяма група от хора, които буквално неглижират парите, буквално се страхуват от тях и смятат, че те по никакъв начин не са важни в живота им. От друга страна има една група хора, които се бутат, ръгат буквално с лакти, с зъби, с ногти, така че да докопат това нещо, така че то се превръща в някаква самоцел, в някаква крайна алчност, която градира в не много приятни пластове. Да, обаче, и двете са нездраво отношение към парите. Повечето от нас сме израснали в общество, което има изключително негативно и крайно полюсно отношение към финансовата енергия. Но и двата полюса са крайности, които след това водят в живота съпътстващи ги неща, които много често не харесват на хората. И това е нещо, което забелязвам непрекъснато около мен. Хора, които имат наистина нездраво отношение към парите. Хора, които вярват, че те са зло, че хората, които ги имат, са лоши и непочтени, че те носят само злини на хората, че човек няма как да бъде щастлив. И в това има нещо вярно, т.е. в това, че щастието ни идва от парите, има нещо много вярно. И това е нещо, което наистина искам да обърна внимание. Парите няма да те направят щастлив. Те няма да те направят също така нито добър, нито лош. Ти си този, който променя начина, по който те излъчват и изглеждат. И така, време е да подхванем една безкрайно ценна, и откровенна тема. Темата за парите. Темата за финансовата енергия. Понеже виждам за колко много хора това наистина е един изключителен проблем, който до такава степен стърже, до такава степен имаме вътрешни рани и такива паразитни дълбоки вътрешни убеждения спрямо тях, че повечето хора дори не смеят да говорят открито за това. От една страна, от друга страна една голяма част от хората толкова неистово се стремят на всяка цена да ги притежават, че всъщност това всичко са едни изкривени представи, които ние пускаме навън от нас в света и съответно онова, което излиза от теб, е онова, което ще се върне към теб. Още преди много години, когато учих икономика, защото това е едно от моите висши образования, които имам, обучението икономическото започна да събужда в мен множество въпроси. Още преди толкова много години, преди още да съм толкова сериозно навлязла в тази материя за закона за привличането, науката за вибрациите, всъщност започнах да усещам едно стържене, едни неща, които чувствах, че са безкрайно неудобни и че по никакъв начин не мога здравословно и спокойно да мисля за тях. Още от тогава започна пътя ми, защото моят път, свързан с финансовата енергия, също беше много нездрав. Още от малко момиче, когато бях съвсем мъничка, така направих нещо, с което никак не се гордея, за което и ще споделя по-нататък.
Нещо, което обаче бях забравила, че ми се е случило и че съм преживяла. И едва когато порасна, когато започнах да медитирам и когато започнах да чувъркам тази тема и да си задавам въпроси, защо в тази сфера има нещо, което стърже, защо се чувствам некомфортно, говоря за преди време, когато въобще се спомене думата пари, когато се отвори тази тема под каквато и да е форма. А в същото време, това, което виждах около мен, че абсолютно всеки един човек прави нещо, така че да получи насреща си именно финансова енергия. И тук започна да ми се къса връзката и нишката. И тук започнаха да идват големите въпроси. Къде бъркам самата аз? Защо взаимоотношенията ми с финансовата енергия са толкова нелепи, толкова изкривени, толкова изродени? Този мой път започна преди много години. И да, това е път. Тази промяна, тя не се случи при мен за един ден или за една седмица. Точно за това обаче съм създала нещо фантастично, за което искам да ти разкажа именно сега. Това е един онлайн курс, в който ще бъда с теб, в който ще те подкрепям и ще съпътствам пътя ти към една по-добра връзка с парите и финансовата, осъзнаването на парите като финансова енергия, като вид енергия. Нещо, което повечето хора съвременни наистина им е малко трудно да осъзнаят. Както много пъти сме си говорили с теб, винаги в крайна сметка става въпрос за някакъв вид взаимоотношения. Взаимоотношението между теб и теб. И в случая тук става въпрос за взаимоотношението между теб и финансовата енергия. Така че този фантастичен онлайн курс, който създадох, той ми отне години. Последните няколко месеца основно се занимавам с това. Нещо, което смятам, че се получи фантастично. Този онлайн курс ще бъде в продължение на 21 дни. 21 видео урока, които ще получаваш всеки ден. И нито един урок няма да може да се отвори по-рано от 24 часа преди предходния, който си взел. Защото в този курс всяко нещо, за което говоря, всяко нещо, което давам, всъщност е изключително важно да не се взима наведнъж, а да се следва този 21-дневен цикъл. Много пъти сме си говорили с теб за 21 дни. Това е времето, в което ни е нужно да упражняваме един нов навик или едно ново вярване или едно ново дълбоко вътрешно убеждение, така че то все повече и все повече да стане наша естествена вътрешна същност. Точно за това съм създала в този онлайн курс, той е авторски, той така събира еманацията на всички обучения, търсения в продължение на много дълги години, целият опит, който съм натрупала, всички знания, които съм събирала от много точки по света, защото това е тема, която, имайки икономическо образование, ме е вълнувала изключително много и виждайки как хората все повече стържат по тази тема. Така че, 21 видеоурок. Също така, този курс съдържа 4 фантастични медитации. Не просто да говорим за финансовата енергия, но също така да започнем да настройваме вътрешната ни същност на тези честоти. 4 фантастични медитации. Невероятни практики и техники. Техники чудо. Техники, които работят безкрайно добре. И техники, които започват да настройват малко по малко и да градират твоята вътрешна честота и енергия на честотата на финансовото благополучие, спокойствие и просперитет. Ще излекуваме много рани, свързани с парите. Ще научим изключително много нови неща. Ще започнем да гледаме на тази тема като на нещо нормално, не като на нещо зло или пък като на нещо прекалено добро. Ще върнем центъра и здравословното ти отношение към тази тема. Изобщо този курс наистина се получи фантастичен и аз съм безкрайно, безкрайно щастлива, че имам възможността да го споделя с теб, защото взаимоотношението с финансовата енергия
е нещо ключово. Нещо, което ние в това взаимоотношение се намираме ежедневно, непрекъснато, и е много важно да излекуваме тези рани и да стъпим на една здрава основа. От една страна знам, че този курс леко изпреварва времето си, както повечето неща, които правя. Но в същото време много ясно осъзнавам, че вече има много хора, които са готови за тази информация. Защото, както много пъти сме си говорили с теб, има действия, които правим в света на материята. Обаче преди това е много важно тези действия в света на материята да бъдат подплатени от един здрав вибрационен фундамент. И именно този курс се занимава с този здрав вибрационен фундамент, или всичко това, което е вътре, или всичко това, което излъчваш от теб, или всичко това, което са дълбоките ти вътрешни убеждения, нагласи и намерения спрямо финансовата енергия. Защото, както вече си усетил многократно всяко едно видео, лайфче, среща, семинар, практика, която правим заедно. Когато промениш нещо вътре в теб, започва да се променя света навън от теб, защото промяната вътре в теб означава, че променяш твоята точка на вибрация, която излъчваш от теб. Когато промениш вибрацията, която излъчваш от теб и нейна честота започва да се повишава, то тогава Вселената започва да откликва на тази нова вибрационна твоя същност и честота. И именно това е пътя на промяната. Не когато видиш образа в огледалото, да се опиташ да коригираш отразения образ в огледалото, а ако искаш да видиш промяна в образа в огледалото, е много важно да промениш не самият образ, а онова, което огледалото отразява. Или самият оригинал. Самият оригинал си ти. Толкова много път сме изминали заедно, моделирайки постепенно, стъпка по стъпка, защото за тези осъзнавания е нужно време, моделирайки твоята вътрешна същност. Именно на това вярвам, че си готов да посветиш 21 дни. 21 дни, които ще променят твоята настройка, ще променят мястото, от което излъчваш и вибрираш спрямо тази конкретна тема. Темата за финансовата енергия, финансовото изобилие и благополучие. И когато промениш вътрешната си нагласа, дълбоките си вътрешни убеждения, то тогава всичко това, което ще се случва, когато стъпиш на една здрава вътрешна основа и разбиране, то тогава всичко това, което ще идва към теб, цялата тази реалност, която ще се претрансформира спрямо новото ти място, разбиране и позиция, ще бъде коренно различно. Коренно различно. И това е един път, който аз съм изминала. И това е една тема, в която съм влязла в хармония и в здрави, стабилни взаимоотношения. Тук ключовата дума винаги е здрави взаимоотношения. Нито в едната крайност да се отнасяш пренебрежително и неглижиращо към тази тема, нито другата крайност да превръщаш тази тема в фикс идея, в нещо, за което си готов на всичко. Защото всичко, което е естествено за теб, по естествен начин ще започне да се влива в живота ти. И мога да ти кажа, че аз изминах безкрайно дълъг път по тази тема. Живота ми е бил много труден в финансово отношение. Живота ми е бил невъзможен. Минала съм през наистина много трудни и тежки изпитания, свързани с тази тема. И онова, с което се гордея, е, че успях да взема есенцията в тази тема и най-вече, взимайки есенцията по темата за финансовата енергия, успях да запазя чистотата вътре в себе си. Защото това е едно от най-ключовите неща. Защото парите не са нито добри, нито лоши сами по себе си. Човека, който ги управлява, има възможност да ги управлява добронамерено и недобронамерено. Но това е избор, който прави всеки един човек. Човекът на новото време е много важно да влезе в мир
с взаимоотношенията си, с парите и финансовата енергия. И това е именно началото към един път на свобода, към един път на радост, към един път на изобилност, към един път на благополучие и благоденствие. Защото да, това е най-естественото човешко състояние, но понеже ние самите дълбоко вътре в нас имаме вкоренена изкривена представа за това. За това и начина, по който това се случва в живота ни, минава през изключителни страдания, изключителни драми, стържене и невероятни трудности. Но това, което мога да ти кажа, е, че когато промениш вътре в теб, когато промениш тази вътрешна нагласа, и това ти си го изпробвал много-много пъти заедно с мен, тогава онова, което съграждаш във външния свят, в света на материята, ще ти даде коренно нови резултати, коренно ново разбиране и проявление, което ще видиш в материалния свят. Така че, есенцията на много дълги години търсене и в света на чистата наука, свързана с парите и финансовата енергия, и в света на науката на вибрациите, това е есенцията, която е събрана в този фантастичен курс. 21 дни с мен, всеки ден нов видеоурок, всеки ден нова гледна точка, всички така подредени, че да надграждат абсолютно логично, да влизат все по-надълбоко, да изчистват и да пренастройват, буквално да създават една нова програма, един нов софтуер вътре в теб, 4 фантастични медитации, изключителни техники, практични приложения, не просто теория, защото за мен знаеш, че практиката е една от най-важните неща. Тя е тази, която базирана на теорията и на правилното разбиране за нещата, започва да променя, да съгражда и манифестира новата реалност, която е адекватна на новата вътрешна твоя реалност. Така че, прекрасно и слънчево същество, безкрайно съм щастлива да споделя тази фантастична новина. Нещо, по което работих толкова дълги години, че това буквално е като едно мое любимо дете, което точно в момента е неговото раждане, неговото така разцъфване. Изключително съм благодарна на Евгения Войнова, фантастичната художничка, която създаде ето тази изключителна картина, която да визуализира чувството на финансова енергия, финансово благополучие, финансов просперитет и свобода. Благодарна съм безкрайно на целият екип, който стои за целият този проект, защото аз създадох този проект, но към него също така безкрайно много IT специалисти, графични дизайнери, още изключителен екип от хора, с които работих и на които съм безкрайно благодарна. Така че всичко това, което създадохме заедно, да може да стигне до теб и наистина да направи така, че да ти послужи и да започне да променя тези взаимоотношения, свързани с парите и финансовата енергия. И така, аз свърших огромна работа, години наред ми отне създаването и систематизирането на тези знания. Сега вече всичко е в твоите ръце. Имаш един фантастичен инструмент. Инструмент, за който аз много си мечтаех. Затова и много мислих в тази посока, как да го създам. Инструмент, който бих искала аз самата да имам преди години, когато страдах по тази тема, когато живота ми стържеше, когато ми беше безумно трудно в тези взаимоотношения, когато се хвърлях от едната крайност в другата и когато не можех да се ориентирам къде е здравата основа, къде е здравия баланс и къде е истински здравото отношение по темата за парите. Така че имаш този инструмент. От тук нататък е важно да посвещаваш малко време всеки ден в продължение на следващите 21 дни и да започнеш да наблюдаваш как всеки следващ ден ще усещаш това надграждане, как всеки следващ ден ще усещаш как тази финансова енергия започва да се покачва и то в един много-много здрав аспект. И да осъзнаваш как всичко това, което излиза от теб, как новата ти връзка с парите, как новото ти разбиране и убеждение относно финансовата енергия, ще започне да проявява една нова реалност, един нов
свят, една нова манифестация на всичко това, което се случва като промяна вътре в теб. Ще сложа линкче към този онлайн на видеокурса, който създадох. Разбира се, можеш да го намериш в сайта ми. Знаеш прекрасно milenagoleva.com. Когато отидеш на онлайн курс, там ще намериш именно това истинско съкровище. 21 дни, в които заедно с теб ще пътуваме в този необятен и, както ще усетиш, много красив, лек и даващ свобода свят на финансовата енергия. Знам, уверена съм и усещам колко много се вълнуваш в момента и колко много си казваш, че точно това е, от което си имал нужда именно в този момент, за да надградиш всички тези знания, които променят животи наистина и които си усетил върху самия себе си. И наистина усещам, че това е нещо, което ще промени из основи качеството на живот, разбирането за живота, осъзнаването на едни нови гледни точки. Фантастично е всичко това, което ти казвам. Вълнението ми е истински неописуемо. Много съм щастлива за тази фантастична картина, защото тя наистина е олицетворение, тя наистина онагледява всичко това изобилие, всичкият този просперитет, благоденствие, свобода, чувството на свобода, които ще започнат да се изливат върху теб ден след ден в продължение на 21 дни. Беше ми изключително приятно отново да споделим тези медени мигове заедно и повярвай ми, това, което излучваш от теб, това, което даваш от теб, е това, което в последствие ще се превърне в твоя точка на излучване, твоя точка на вибрация, която Вселената ще започне да разчита и да ти връща още от същото, което си излучил от теб. Това е като, можеш да си го представиш като един излъчвател, като един приемник. Ако искаш да се настроиш на честотите на изобилието, благоденствието и просперитета, просто трябва да събудиш тези вибрации вътре в теб. Когато започнеш да ги излъчваш, именно това ще бъде честотата, на която ще се настроиш. И това ще бъде най-естественото надграждане на науката за вибрациите. Защото всичко това, което излъчиш от теб, е всичко това, което ще дойде към теб. И това е най-естественото продължение на пътя, по който вървим заедно с теб. За мен беше изключително удоволствие и наслада. Благодаря ти, че отново споделихме тези безценни мигове заедно и продължаваме напред и нагоре. А сега ти пожелавам да имаш един истински вълшебен ден. Лекичко повдигни сърцето, лекичко усмихни очите и имай вълшебен, приказен, пълен с надежда и пълен с вдъхновения ден, защото най-хубавото, прекрасно и слънчево същество е пред нас и най-хубавото предстои. Вълшебен ден! До скоро! Чао-чао!